Здравейте хора и добре дошли в това наше ново видео, в което играем на нашия хардкор. Пази се. Не съм ви показвал по-ранна, част. Аз до сега оцелвах кристалите им, явно да, то трябва да целиш явно друго инчиче, което е за да вземеш Advancement. Take. Другото лъка си го крафнах преди да дойда за дракона. И убихме дракона на хардкора. Явно нищо не съм стрелял с лък до сега. Тук има някакви избити ендърмени около мен, които избих малко извън кадъра за ендърперли. И да, драконе да знаеш убих, защото само ми трябват елитра, за нищо друго. Които няма да вземем в този епизод. В този епизод ще ви покажа, че убихме дракона. Сега трябва да вдигна още един левел. Елате ендърмени. Ами не искам да се бия с тебе. Повярвай ме, ендърмен, не искам. Тук ни излиза надписа, че сме превъртяли Майнкрафт. Там той е като дявол.